Вече имаме един финалист. Вече имаме един финалист. И сега ще видим Пламен дали ще се представи добре. Собствените на конете винаги протестират, винаги са прави, но регламентът тук е, че конят трябва да изтегли тежест от 2 тона и 200 кг, писта 30 метра за 3 минути. Сега, щом не е минал чертата, отпада! Така, регламентът е, който не мине, не премине пистата, не стигне до финал. Конят отпада и ще участва следващата година. Ще се мери! Ще се мери! А не е финалист! Много спорно състезание. Много значи споро. Не е знано финал! Това е! Давайте другите! Чакаме страстите да се успокоят. Чакаме страстите да се успокоят. Кон Пламен ще бъде впрегнат в шейната. Имаме вече един финалист. Имаме един финалист. Конят, който беше от компания Разглоско, излезе, стигна до финала и сега тази тежест е 2 тона и 200 кг. Оспорва се. Какъв да бъде регламента, но страстите ще бъдат успокоени. Хей! Предишният кон мина финала, бе! Ето камерата го е фанала! Сега ще го премерим до къде е дошъл! Ето, връща камерата, това е! Ето, камерата я връща до къде е взема, това е! Прекратяваме репортажа, го прекратяваме, скъпи приятели, докато журито определи дали този кон е финалист. Не мога да върна камерата в момента, за да кажа дали е финалист или не. Колегата тук на неговата камера в момента връща и ще кажем дали този кон предишният беше 26 метра. Това е третата минута. Това го заслужи. Прекратяваме, скъпи приятели, прекратяваме този репортаж. Кон Пламен отпада в момента. Но би трябвало да се пусне, да участва и той на това състезание на 2 тона и 200 кг. Имаме един финалист.